Нека и ние всичките да станем и да покрещнем знамето на Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски. Заповядайте се. Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги, преподаватели и студенти, скъпи гости, добре дошли на нашия празник. Сърдечно приветстваме всеки от вас. За нас, преподавателите, студентите и служителите, днешния ден е наситен с емоции. Днес ние честваме Деня на патрона и покровителя. Днес е деня на нашата минна алма матер. На днешния ден ние приобщаваме първокурсниците от прием 2012 година към вечно подмладяващата се гилдия на миньорите и геолозите в България. Днешният ден е ден на признание, гордост и надежда. Признателност към тези преди нас, гордост от достигнатото и вяра и надежда в нашето бъдеще и в нашата мисия. Госпожи и господа, уважаеми колеги, имам честа и удоволствието да ви съобщя, че днес тук сред нас са много колеги и приятели, които са доказали съпричастността си към нашата кауза. Позволете ми да известя на тази висока аудитория за тяхното присъствие и нека да приветствам господин Делян Добрев, министър на Министерството на икономиката, господин Ивайло Московски, министър на транспорта, господин Красимир Велчев, депутат в 41-то Народно събрание на Република България, госпожа Теодора Георгиева, депутат в парламентарната група на ГЕРБ. И сега ми се ще да прочита всичките гости заедно. Амблок и накрая да има бурни аплодисменти, защото списъка е прекалено дълъг. Следващите наши гости са господин Владислав Стойков, областен управител на административен център Кюстендил, госпожа Марина Аркотиева, началник кабинет на министър Добрев, доктор инженер Николай Вълканов, председател на съвета на директорите на Минстрой Холдинг и председател на Националния маршалски съюз, господин Кирил Темелов, изпълнителен директор на Булгартрансгаз, господин Александър Прокопиев, главен изпълнителен директор на Таурин АД и председател на управителния съвет на дружеството, както и негови колеги, господин Алекс Нестов, директор корпоративни и външни отношения на Дънки Precious Metals и заместник-председател на управителния съвет на Българската минно-геоложка камара, инженер Томен Хубелов, изпълнителен директор на Минпроект, господин Георги Дилчев, кмет на община Студентска и неговите заместници, професор доктор инженер Красимир Петров, ректор на университета по архитектура, строителство и геодезия, доцент доктор Григорий Вазов, ректор на Висшето училище по застраховане и финанси, професор доктор на икономическите науки Стоян Денчев, Румъния. Наши гости са професор Мойсе Божийка, ректор на университета, и професор доктор инженер Василия Кузма и доктор Лаура Трокър. От университета в град Пецушан, Румъния. Гости са професор Виктор Арат, вице-ректор, и професор Берес, декан на Минния факултет. Сред нас са и гостите професор доктор на техническите науки Сергей Комин, директор на Центъра за аспиранти и докторанти, както и доктор Александър Исаков и доктор КРБ Аргимбаев от Националния минерално-суровинен минен университет Русия. От Минна академия Фрайдерберг, Германия,
господин Детлев Кондера, член на Университетския сенат, и господин Волфганг Гаснер. Наши гости са още инженер Виолета Велева, изпълнителен директор на Нипролуда, господин Йорк Шенк, началник отдел на посолството на Федерална република Германия, доктор инженер Стоян Братоев, изпълнителен директор на Софийския метрополитен, господин Александър Чубанов, менеджер човешки ресурси на СРЛ-МР, доктор инженер Злати Табаков, изпълнителен директор на въздушна инженерия, професор Владислав Киров, инженер Сашка Кожухарова, изпълнителен директор на Евротест Контрол ЕАД. Господата инженерите Пламен Атанасов и Влада е началник отдел по медицинство, госпожа Бистра Ликовска и госпожа Лора Павлова, експерти от дирекция научни изследвания, господин Рик Хаус, главен оперативен директор на Дънди Трешълс Металс, господин Алан Кармайкъл, вице-президент на фирма Gemcom. И още много наши колеги, списъка е прекалено дълъг. Предлагам да аплодираме всички колеги. Уважаеми колеги и гости, тук са наши уважавани бивши колеги и преподаватели, учители или тези, които са ни учили и са ни помогнали да стигнем до тук. Нека да аплодираме и тях. Дами и господа, давам думата на професор Тотев, ректор на Минно-биоложки университет, за кратко приветствие. Уважаеми господа депутати, уважаеми господа министри, уважаеми господа ректори, гости от чужбина. Искам да поздравя всички вас с добре дошли на нашия патронен празник, празника на Свети Иван. Искам да ви благодаря за това, че сте отделили от своето време да бъдете съпричастни с нас на този наш празник. Благодаря ви от сърце за това, че сте тук, за това, че сме заедно. Давам думата на господин Делян Добрев, министър на Министерството на енергетиката и туризма за кратко приветствие и икономика. Уважаеми дами и господа, за мен е удоволствие да ви поздравя в случай патронния празник на Минно-биоложкия университет. Поздравявам целия екип на Минно-биоложкия университет, защото в последните близо 50 години те се пазиха едно значимо място в световната общност, като признат научен център за университета и за тези близо 50 години учиха в своите катедри повече от 14 000 специалисти в минното дело. Минният отрасъл е един от водещите в страната и той осигурява повече от 5% от брутния вътрешен продукт. В него са заети повече от 30 000 души и тези броя на заетите в този сектор непрекъснато нараства благодарение на усилията на големи компании и бизнесмени, които виждам тук в тази зала, за което ви поздравявам. Всяка година откриваме хиляди нови работни места и този отрасъл вече не е само за държавни предприятия, като Мини Марица изток, където наистина работят много хора, но този отрасъл е отрасъл на чуждестранни инвестиции, които навлизат в страната ни все повече в тази сфера. Инвестициите от страна на бизнеса в нови технологии наистина са важни, но още по-важни са инвестициите в вашето образование. Това съм изключително радостен да бъда тук, защото беше Минно-биоложкия институт и труда, който всички преподаватели полагат, да подготвят добре тези кадри. Рано или късно този бранш щеше да обречен на успех. Поздравявам, използвам възможността, като говоря за инвестиции, да поздравя и Челопеч Майнинг, направен терен от Скопие, да тогава за Минно-биоложкия университет. Благодарение на
на тези средства се извърши ремонт и се осигури нова техника, оборудване за компютърната зала и софтуер. Това, разбира се, ще даде на всички вас, които сте избрали тази нелека специалност, но уверявам ви специално с бъдеще да се обучавате при по-добри условия, да продължите да постигате отлични резултати. Поздравявам ви още веднъж, пожелавам на всички студенти успешна година, на преподавателите най-добрите студенти в всички университети в страната. Благодаря на министър Добрев. Давам думата на господин Ивайло Московски, министър на транспорта, информационните технологии и съобщения, също за кратко приветствие. Уважаеми професор Тотев, уважаеми студенти, уважаеми гости, уважаеми представители на академичната общност и на бизнеса, за мен е изключително голяма чест да бъда днес с вас. Приемете моите и на кабинета искрени поздравления. В случай 19 октомври година Свети Иван Рилски, патрон и покровител на Геоложкия университет. Повече от половин век вашия университет подготвя изключително професионална, качествени специалисти, експерти в областите, които покривате като дейност. Бих искал да кажа, че ние сме изключително доволни и е много полезно за структурите на Министерството на транспорта и Национална компания железопътна инфраструктура и не директно, но косвено чрез оперативна програма транспорта дружеството Метрополитен да ползват тези експерти. Реализират се в момента изключително сериозни проекти, които дълго време, за добро или за лошо, не бяха стартирани, не бяха в проектна реализация. Всички знаете колко значим и важен е проект на Софийското метро. Бяха приключени дейностите по втория метро диаметър. Успешно, благодарение на голяма част от вас, голяма част от експертността, която имате в университета. Изключително грандиозен проект за нашата държава. Не случайно преди 10 дни министър на планирането на Катар, който вижда строеж на метро в тяхната държава, беше тук единствено с целта да се запознае, поне да думи много професионално направи този проект и до голяма степен бих казал, че специалисти в тази област биха намерили успешна реализация на подобни проекти в целия свят, не само в България. В областта на железопътното строителство, както и на пътното, разбира се, предстои и в момента се изграждат много съоръжения, които са предмет на тази експертиза, която вие притежавате. Предстоят да се правят сериозни обекти, като фаза 3 на магистрала Струма, Десни Скорозложното дефиле, трябва да бъде изграден 11 км тунел. Предстои да се прави тунел Шипка. Предстоят по ЖП линията София-Пловдив да се изграждат доста на брой мостови съоръжения и тунели. Така че потенциал за вас има и ние ще бъдем много доволни от тези проекти, ако успеем да ги реализираме на време и с необходимото качество и срок. Предвидените средства за такива проекти в 2014 година са над 2 милиарда евро, така че надявам се с ваша помощ, вашето участие и вашето активно съдействие да бъдат изградени, за да дадат на поглед на инфраструктурата в нашата държава. Емоционално съм свързан и с вашия празник, тъй като стоям възторга тук, дал ми лично да пазя една икона на Свети Иван Рилски, тя в кабинета ми. И тази икона всъщност в момента, в който се влезе в земята, аз ще я върна обратно, за да закриля и пази всички експерти, работещи в тунелното строителство. В момента я пазя кабинет, като почне 3 метри от диаметър, я връщам и слагам надолу. Наистина, чест за мен, пожелавам на всички вас успех. Успешно да студентите си взимат изпитите и да дадат на бизнеса и на държавата достатъчно добро и добре образовани и качествено подготвени специалисти. Благодаря на министър Московски за това, че както и неговия колега
Добрев подкрепят и поддържат нашия бранш и още веднъж аплодисменти. Сега давам думата на доктор инженер Николай Велканов, председател на съвета на директорите на Минстрой Холдинг и председател на Националния маркшайдерски съюз за кратко приветствие. Добър ден от мен. Всъщност значи направя приветствие като председател на председателството на Минстройския университет. Искам да ви кажа, че в председателството на университета са едни от водещите компании. Минстрой, Шерпетмени, КСР-Медет, Елацкана, Лехар-Франгас, Калуди. Тоест, в наше лице университета има пълнота, както финансово, така и подкрепа в всички начинания, които университета ще има. Вече работиме съвместно по доста проекти. Няма да повтарям това, което каза министър Добрев, но всички студенти и преподаватели са трябва да бъдат особено горди и щастливи, че работят в един от най-успешните отрасли днес в България. Трудодобива, изобщо добива на полезни изкопаеми е един от водещите в страната с най-добро и най-бурно развитие в последните години. Слава Богу, че има правилните собственици според мен и се инвестира страшно много в трудодобива. Изобщо добре, аз се вдъхвам малко добива на полезни изкопаеми. Постигат се рекордни постижения, които не са постигани в годините, включително мини Велици, като държавна предприятие. Всички останали мини, които постигат рекордни в добив, рекордни в инвестиции. Връзката между нас, предприятията, бизнеса и университета е изключително важна и изключително силна. Ние работим с университета по много направления. Работиме в главното, което ние работим в практиката. С гордост мога да кажа, че колектив от преподаватели и докторанти ще разработи един от много важните проекти за развитието на Рододобия. Това е новата концесия, която получихме в Ватанци. Един колектив, ръководен на професор Чумански, професор Тотев, ще разработи, вижте, генерален план за развитие. Тоест, по-добра връзка между наука и практика няма как да обясним. Значи, ние инвестираме в науката, инвестираме в хората, защото това е нашето бъдеще. Честит празник на всички, нека да бъдем живи и здрави и да сте включени. Благодаря. Благодаря на доктор Велканов. Уважаеми гости, на наш адрес, по случай празника, има много желаящи да направят поздравления, изпратили са ни телеграми и поздравителни адреси. Давам думата на поздравлението от господин Сашо Дончев, изпълнителен директор на Овъргаз Инк, на неговия представител госпожа Валерия Виденлиева, заместник изпълнителен директор. Заповядайте, госпожо Виденлиева. Всеки скъпоценен камък, преди да се щикови и стане шедьовър, е бил незначен минерал. Всеки първокурсник има потенциал и талант, но трябва да се открият, насочат и в правилната посока и усъвършенстват. Вие, преподаватели, в Минно-геоложки университет най-добре знаете това. В случай празника на университета искам да ви желая всеки ден с план да подкрепяте културната мисъл от вашите студенти и да им предавате знанието на душа и опит. Успех за всяка начинание. Благодаря за това. Благодаря на госпожа Виденлиева. Желание да бъдем лично поздравени с поздравителен адрес има от Института по почвознание Никола Пушкаров. Моля представителя на Института да заповяда.
Професор Мартин Балов, заповядайте. Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги, уважаеми дами и господа, аз няма да чета поздравителния адрес, ще да кажа няколко думи от името на ръководството на Института по научнознания, технологии и защита на растенията Никола Пушкаров. За мен е голяма чест да имам възможността днес на вашия патронен празник да ви поднеса нашите най-искрени поздравления и пожелания за нови бъдещи успехи и за реализация на вашите студенти, както и на нашия бизнес пазар, така и навънка, което аз съм убеден, че всяка една година се реализира все по-успешно и бих искал от името на института, както нашето добро сътрудничество, да поднеса този атлас на професор Стотев. Благодаря на професор Банов. Възможност за мили думи и поздравление към нас предоставя на господин Кирил Темелков, изпълнителен директор на Булгартрансгаз ЕАД. Заповядайте, господин Темелков. Здравейте, колеги! Честит празник! Този празник е за всички нас, които по някакъв начин са свързани с развитието на науката и на практиката в областта на добива и изследването на природен газ. Булгартрансгаз в последните години има едно много сложно сътрудничество с Минно-геоложкия университет, което искам да изразя огромното задоволство. За това, защото от една страна разчитаме изключително много на това, че университетът ще развива знанията в областта на преноса и на добива на природен газ в страната. Той е доказал, че осъзнава ясно това предизвикателство свое и от една страна разбира, че науката и практиката трябва да вървят ръка за ръка заедно и че само съвместно имат своето бъдеще и своите успехи. Така, това, което сме показали в последната година, че двете страни осъзнават предизвикателството, което страната ни ще има в следващите години в областта на производството на добив и на пренос на природен газ. Знаете, активната политика на правителството е да проучва територията и акваторията на България и да търсят нови източници на доставка собствени добиви и производство на природен газ. Силно за убеждение, че това ще бъде увенчано с успех. Имаме достатъчно основание да мислим за това. От друга страна, като инфраструктурно предприятие, което развиваме пренос през територията на страната, ние срещаме много предизвикателства в близко бъдеще за това, защото интересът към пренос през територията на републиката е изключително завишен. Знаете, големите проекти на Набуко и Южен поток, които планират да преминат през нашата държава, на територията на страната. Това безспорно може да се осъществи само с активното съдействие на всички тези неща, с активното съдействие на човешкия потенциал на нашата страна. Затова Минно-геоложкия университет се обърна към този бизнес, за което сме изключително доволни и създаваме едно много добро сътрудничество и концептуално, и в реални стъпки да създадем възможност и науката от една страна, и развитието на специалистите да могат да подкрепят изцяло тази дейност. Затова искам да ви поздравя отново с празника, да изразя моята увереност в това, че сътрудничеството и развитието на науката в областта на добива на газ в страната ще бъде увенчано много скоро с успех и че ще можем да се поздравим с много научни постижения, които не само в страната,
а и дори в международен план ще можем да споделяме нататък. Убеден съм в това, честито и успехите. Благодаря на господин Недялков. От името на съвета на ректорите поздравление ще поднесе доцент доктор Григорий Вазов, ректор на Висшето училище по застраховане и финанси. Заповядайте. Председател на съвета на ректорите. Как накрая да отседаме, не за да си председател, а главен секретар. Сега, скъпи колеги, аз искам да ви кажа малко от името на председателя на съвета на ректорите и името на всички ректори. Искам обаче да поздравя студентите. Всички останали до сега поздравяваха гостите и поздравяваха преподавателите, които това е работа. Да правят този празник, да учат. Всички ние ректорите, няма да сме ректори, ще бъдем много различни ректори, ако не няма вас студенти. Така че, много малко студенти има. Сега, господа спонсори, както разбрах, вие сте много. Струва ми се, че на Минно-Георгски университет ще полага една прекрасна аула. Нали сме ректори? Името на съвета на ректорите. Спонсорите, които толкова много бяха тук и толкова много казаха, че помагат на Минно-Георгски университет. Помогнете за една прекрасна аула, тъй като тези прекрасни студенти трябва да учат, защото прекрасни държави. Сега, още един път, колеги, ще си кажа най-добре в момента. Поздравявам още един път с празника, бъдете щастливи и радостни на този празник, а след вече не трябва да празнувате. Благодаря за милите думи, дано от неговите уста и своите души да отиде това пожелание. Уважаеми гости, на нас днес са постъпили много поздравителни адреси. Аз сега съвсем накратко ще ги прочета. Имаме поздравителен адрес от Селскостопанска академия Димитър Апостол-Ценов, град Свищов. Поздравителен адрес от община Панагюрище. Поздравителен адрес имаме от Конфедерация на независимите синдикати от господин Пламен Димитров. Поздравителен адрес имаме от доцент доктор инженер Стоян Братоев, изпълнителен директор на Софийски метрополитен. Поздравителен адрес от Асарел Медет, доктор инженер Лъчезар Цветонков. Поздравителен адрес от министъра на образованието, младежта и науката, професор Сергей Игнатов. Имаме още постъпил поздравителен адрес от министъра на физическото възпитание и спорта, господин Свилен Нейков. С най-добри чувства и пожелания за бъдещи успехи имаме поздравителен адрес от Научно-практическия съюз по минно дело, биология и металургия и лично от доктор инженер Соло Кутов. Поздравителен адрес имаме от фирма Геострой, инженер Владимир Гутов. Поздравителен адрес имаме от Българска асоциация по информационни технологии, подписано от госпожа Весела Кълъчева, изпълнителен директор и член на управителния съвет. Чудесно! Имаме постъпили поздравителни адреси от Българска минно-биоложка камера, поздравителни адреси от Университета по строителство, архитектура и геодезия. Последния момент поздравителни адреси от Мина Марица Изток с изпълнителен директор господин Теодор Древов. Поздравителен адрес от господин Хенри Балцер, Европейски институт за енергия, ресайклинг, развитие и научни изследвания, базиран в Швейцария. Поздравителен адрес имаме от Технически университет град София. Нека да благодарим на всичките, които са ни изпратили видео. Давам думата на професор доктор инженер
инженер Любен Тотев за академично слово. Смятам, че време му е. Аплодисменти. Първо искам да благодаря на всички, които поискаха да отнесат приветствие, но поради краткото време минахме само с изброяване на поздравителните адреси. Надявам се, че не сме забравили никой. Ако случайно някой е пропуснат забравен, моля да не извини. Уважаеми колеги, скъпи гости, скъпи студенти, неоспорим е фактът, че най-старият европейски рудник е на Балканите и че се намира на България, близко до Стара Загора, в местността Мечи Кладенец. Археологически е доказано, че той е съществувал още през Неолита. Свидетелства и факти за древна рударска дейност са пръснати из цялата територия на днешна България. Само в Прилородопския масив са открити 45 древни рудника. Много такива има в масивите на Стара планина, на Странджа и Осогово, районите на Краища, Дрънско, Самоковско, терасите на реките Локоста, Искър, Струма, Мести и Марица. Цяла плеяда европейски учени, историци и изследователи, археолози твърдят, че източниците на европейската цивилизация първо са възникнали независимо на територията на Балканите, следствие развитието на рударското развитие. Началото на професията се поставя още в онези оръдия на труда, които съзнателният човек е произвеждал от подбрани и допълнително обработени камъни за нуждите на своя вид, ловуване и защита. Минават векове, нашите предци в борбата си за оцеляване откриват и започват да добиват подземните недра, родите на медта, желязото, оловото и цинка, среброто и златото. Оръдията на труда, оръжията за лов и защита стават все по-съвършени, животът по-сигурен и по-добър. Появяват се първите художествени изделия от метали. Значението на тези открития за качествените преходи в развитието на човечеството е огромно. Затова свидетелства факта, че етапите на развитието на цивилизацията са свързани тясно с етапите на развитието на рударството. Епохите се наричат каменна, меднокаменна, медна, бронзова, желязна и така нататък. Осъзнавайки важността на занаята си, още в първобитните съобщества рударите формират една прослойка, която получава признанието и уважението на останалите и заради плодовете на своята дейност придобива и ползва специални законови привилегии. Рударите се освобождават от данъци и служба във войската дори по време на война. Те не са роби, ползват се от лична свобода, имат право на собственост върху находището и оръдието на труда, имат право на лов и риболов, ползват се от предимства и привилегии, търговията и снабдяването им със стоки и храна. Добиваните количества злато, сребро, желязо, златни и медни руди са били основни икономически и урбанистичен фактор през всички етапи на развитие на обществата. Острововладелчески е през империите и средновековието. Обикновено миньорите са се заселвали около рудниците, това е привличало и другите общности – земеделци, животновъди, търговци, лихвари, майстори железари, шивачи и тепари. Селищата са се развивали и постепенно са се превръщали в най-значителните търговски, икономически, финансови и социални средища. Появяват се културни потребности, които стимулират развитието на изкуството. По този начин са възникнали едни от най-старите и сътрудничи градове в Стара Европа. Миньорските общности са едни от първите социални групи, създали свои правила и морал на поведение, свое законодателство, свой нотариат. Сдруженията на миньорите са първите, които основават и отстояват морални, етични и социални придобивки. Те събирали помежду си средства, построявали и първите болници за лечение на пострадали и болни колеги и семействата. Строят свои сиропиталища за децата на загинали. Събирали се помощи за остарелите им и вече немощни колеги. Докато от началото за бъдещ миньор е било достатъчно да си здрав и физически силен, издръжлив и работоспособен, с навлизането в дълбочина и появата на опасности, застрашаващи живота, като пропадане
удушаване, отделяне на отровни или задушливи газове, нахлуване на подземни води или възникване на пожари се обуславя потребността от познание. Във всички известни от средните векове повеления, закони и за минното изкуство, както се нарича обучението, са закодирани емпирични знания за устойчивия размер на изработките, за начина им ориентиране, за методи на разрушаване на скалите, за оплътяване на родите, които с условието на родоземците, носители на минните традиции и знания са предавали на родословците. През 12-13 век вече е известна школата на саксонските миньори, които са канени в най-развитите европейски държави, включително и у нас. През 1500 година Алпа става първото помагало за миньори. През 1513 в Фрайберг се основава така наречената хуманитарна школа, чието възпитаници са получавали знания за природните условия на находището, за обяснение на физическите явления в масива, за организацията и управлението на процеси. В края на 18 век се обосновават и първите инженерни, минни, биоложки, методологични специалности. Не всеки е можел да стане миньор. Освен изискванията за добро здраве и подготовка, поради суровите и опасни условия на труд, миньорът е бил носител на добродетели, които извънредно цивилизоват човека. Във всички познати минни закони са описани изискванията за чест, почтенност, смелост, себеотрицание, взаимопомощ и състрадание, солидарност и преданост към професията. Още през 17-18 век, в момента на възникването си, първите висши училища и академии оценяват, възприемат и въвеждат традициите за посвещаване на новопостъпилите в гилдията възпитаници чрез символични изпитания. Този акт и до ден днешен поставя един от най-тържествените моменти в академичния живот на минните академии по цял свят. Такъв момент за нашата академична общност и за вече нашите новоприети възпитаници е днешния ден, 19 октомври, денят на нашия покровител и патрон Свети Иван Рилски, отец на България. Наред с традиционния акт по приобщаването, вие придобивате привилегията да станете членове на една от най-благородните професии, тази, която осигурява топлината и светлината на човешката цивилизация. Другото знаменателно събитие в академичния живот на нашата минна алма матер е честването на покровителя на миньорите и патрон на университета ни Свети Иван Рилски. Българската православна църква е удостоила с ореола на светостта 70 свои проповедници. Общото между тях е, че всички те са исторически личности, живели в съдбовни за България периоди. Канонизирани са представители на всички общности и прословия. Всеки български светец е бил предан на православието, но всеки по-своему е допринасял за устояването на устоите единство, църква, етнос, народ, държава, обединявани всички българи в времена на тежки изпитания. Всичко това кара патриарха на българската литература, народният поет Иван Вазов, да възкликне: няма народ на земята, който тъй тясно да е свързан със своята църква, както е българският. Историята на българската църква е историята на българската култура и държава. В игуменарницата на Рилския манастир се пази икона с изографисали всички български светци. Сред тях сияе ликът на най-прославения български проповедник, ангелът пазител на отечеството ни, Свети Иван Рилски. Над 11 века в народната свяст живее преклонението към него и доброплодните му дела. Той е образец на духовно съвършенство не само за българската църква, но и за цялото православно християнство. Почти 1150 години думите на неговия съвет: бъдете като единно тяло, водимо и управляемо от една разумна и словесна душа, сиреч така и вие бъдете единни и имайте мир помежду си. Саморален кодекс на българската църква и българите. От Алпите до Кавказ няма по-величествена планина от Рила и в нейния център е свитата Рилска обител, основана от него и съхраняваща нетленните останки на най-чистия,
почтителен служител на балканските народи от 10 век насам. Преклонението пред делата и заветите на свети Иван Рилски и желанието да се поддържава на другите мотивират директора от името на инженерите и чиновниците на мини Перник през 1903 година да напише прословут рапорт 1725 от 23 юли до министъра на правосъдието, което се казва: почти всички занаяти и заведения, както в странство, така и в царство България, си избират свой патрон, покровител, в чест на когото в течение на годините се избира и ден за чествуването му. Съществуването на покровител и избирането на ден за празнуването му без съмнение е от голяма полза. След дълги обсъждания, поверената ми мина е избрала за свой покровител свети Иван Рилски, а за ден, в който да се празнува той, 19 октомври. Желателно е да се избере свети Иван Рилски, защото от битоописанието му се знае, че той е прекарал почти целия си живот в пещери, подземия, в каквито почти може да се каже прекарваме и ние, миньорите, голяма част от нашия живот. Със създаването на такъв празник ще се създаде в бъдеще у нас рудничарска гилдия, която под покровителството на своя патрон ще се старае да постигне минното дело на подобаваща височина и всяко едно служение. Директор, инженер Иван Симеонов, счетоводител, делопроизводител, Христо Табовски. 7 дни по-късно в отговор директора на мина Перник получава писмо номер 13933 от 30 юни 1903 година на министъра, което се казва: по повод ваш рапорт, по повод рапорта ви от 23 този месец, съобщава ви се, че се разрешава, защото поверената ви мина да празнува всяка година деня 19 октомври като свой празник в чест на патрона си свети Иван Рилски. Пак по това време се въвежда и девиза на българските миньори: Бог на помощ, с който инженерите, кондукторите и миньорите с благоговение се поздравявали и прекръствали при влизането си в мините. Инициативата на български минни инженери се възприема и поддържа ревностно от всички следващи управители, директори и миньори, както от година на година честванията или след по-тържествени. Всичко това и преклонението към първите дейци на националната минна промишленост, основателите на нашата минна алма матер, както и почита към вековните християнски ценности и традиции, мотивира академичната общност на Минно-геоложкия университет да носи името на закрилника на миньорите за свой патрон и покровител – свети Иван Рилски. Този акт бе одобрен от Българската православна църква и българския патриарх на 19 октомври 1995 година. Вече 17 години, 19 октомври, деня на университета и патронния празник, е един от най-емоционалните дни в академичния живот на университета. Дами и господа, колеги, усвояването на георесурсите е фундаментът на икономиката, прогреса, качеството на живота на населението и съществена компонента на националната сигурност и независимост от всяка страна. Нещо повече, темповете на производство и потребление на минерално-енергийни суровини са определящи измерители за нивото за социално-икономическото развитие. Световната практика показва, че няма обществена потребност, осигуряваща качеството на живота и жизнения прогрес без някаква пряка или косвена експлоатация на георесурси. Днес за осигуряване на потребностите на съвременния човек, развитите държави дневно се преработват около 40 тона земно-скална минерална маса и енергийни суровини. През последните няколко десетилетия общественото съзнание асоциира минното производство с няколко представи. Непрекъснато и нарастващо потребление на количествено ограничени и практически невъзпроизводими георесурси при увеличаваща се численост на населението на Земята. По мащаб и интензивност минното производство е начално място между останалите промишлени сектори по негативно въздействие върху околната среда и е ключов фактор за течащите климатични изменения на планета. Развитието на минното производство е в конфликт с другите жизнено осигуряващи ползване на земята, земеделието и урбанизацията.
Запасите от достъпните за сега минерални суровини получават качеството си или са на етап на изчерпване. Формира се становище, че през 21 век ще се прояви суровинна криза. Тези фактори и обстоятелства налагат кардинална необходимост от промени в идеологията на добива на енергийни суровини. Те се основават и на приетите от ООН и Европейския съвет програмни продукти, определящи условията на бъдещето развитие на сектора, а именно на съвременния етап минните технологии нямат алтернатива, въпреки негативните им последици за екосистемата. Устойчивото им развитие трябва да удовлетворява потребността на сегашната, без да генерира риска от недостиг на георесурси за следващите генерации. Развитието им трябва да запазва качеството на природната среда, без да акумулира риск от необратими екологични увреждания. Превръщането на знанието, опазване на икономиката и интенсификация на развитието на триадата изследване, обучение и производство за бързото внедряване на иновативни изследвания и познания. Изложените предизвикателства обусловиха структурните и съдържателни промени, течащи в последно време целия добивен сектор, проучване, добив на минерално-енергийни суровини, обучение на кадри, научни изследвания, насочени да осигурят устойчиво, ефективно, екологично и безопасно овладяване на георесурсите за осигуряване на условията на живот за обществото, в което се състои и нашата мисия. Драги млади колеги, драги първокурсници, вие навлизате вече в нов етап на жизненото си развитие. Това са годините на следване, годините на студентски живот. Тези години са прекрасни и незабравими. Те са и трудни, но са изпълнени с вашата младост и жизненост. Наред с поетото време за лична отговорност към бъдещето ви, наред с удовлетворението от себе си, че сте приети за студенти в желания университет и желаната специалност, наред с вашата любознателност и жажда за знание, днес в душите ви ще се появи нов трепет, тръпката на гордост, че се приобщавате към хилядната общност на нашите биолози, инженери, строители, механици, маршайдери, обогатители и еколози, дали много за прогреса на Отечеството. Вярвам в това, че изборът е мотивиран и ви уверявам, че той е правилен. Ако погледнем бъдещето, вие ще се обучите и реализирате през този сложен и предизвикателен век, а поглеждайки към вас, виждам и съм сигурен, че сред вас има хора, които ще бъдат отлични студенти, последствие елитни специалисти, изследователи и практици, които ще постигнат и дадат значителен принос в борбата за разширяването на предизвикателствата на века пред нашия промишлен сектор. Това е така, защото наред с вашите качества, вие, уверявам ви тук, ще имате добра база за професионалното си развитие. През годините на своето съществуване нашата минна алма матер се развива, укрепна и се превърна в крупен учебен и изследователски център от национално и регионално значение. В осигуряването на учебния процес и изследванията имат участие над 450 преподаватели с национална и международна известност. Издадени са над 1600 учебници и съвременни учебни модела. През аудиториите на университета са минали над 15 000 студенти от страната и чужбина. Университетът ни поддържа също така активно сътрудничество с над 200 сродни по предмет на дейността на чуждестранни висши училища от 70 държави. Нашият Минно-геоложки университет Свети Ивайлин притежава добра социално-битова инфраструктура, общежития, както и теренни съоръжения за спортуване. Накрая искам да ви уведомя, че тук присъстват собствениците и менеджери на дружества от сектора и, разбира се, осигуряващи вашето практическо обучение, спонсориращи и подпомагащи нашата дейност и, разбира се, осигуряващи бъдещата ваша професионална реализация, с които ръководството и академичния състав поддържат устойчиво и резултатно взаимоизгодно сътрудничество. Всичко това са достижения и активи, с които нашата академична колегия се гордее, а вие можете да ползвате свободно и неограничено за вашата подготовка. Това са нашите основания да твърдим, че Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски осигурява качествено, съвременно и конвертируемо образование, съпоставимо с най-добрите практики в сродните чуждестранни висши минни училища.
защита от Европейския съвет и света. Това са нашите основания да вярваме в устойчивото бъдеще на медиум Свети Иван Рилски, в изпълнението на мисията му, в бъдещата реализация на нашите възпитаници, в бъдещето развитие на нашия отрасъл, за добруването на нашата гилдия, на нейните членове и семейства и доброто бъдеще на родината ни, Република България. Честит празник, колеги и гости и приятели! На добър час, първокурсници! Благодаря ви, професор Тотев. Госпожи и господа, приятели, радваме се, че сте сред нас, че празнувате с нас, че ни подкрепяте, помагате и дарявате. Знаете, че празникът е споделен с приятели, че празник споделен с приятели е двоен празник. Ценим по достоинство вашето присъствие. Благодарим ви за вашата отдаденост и съпричастност към университета, нашата дейност и нашата мисия. По традиция на празника на университета ни, знак на признателност към дарителите ни в годината, господин ректор връчва почетни плакети. Господин ректор, моля ви да връчите плакета на фирма Челопеч Майнинг за особени дарителски заслуги. Наградата ще получи доктор инженер Николай Христов, изпълнителен директор на компанията. Заповядайте, доктор. Името на Дънди Precious Metals бих искал да благодаря за пакета. От ръководството и лично от мое име бих искал да връча златния ключ на Дънди Precious Metals за новата лаборатория. Бих искал да пожелая успех на университета, на всички студенти, на всички преподаватели. Много съм щастлив, че университетът се развива. Много съм щастлив да видя, да участвам в това развитие на университета. Щастлив съм да видя и представителите на държавното ръководство, защото държава, бизнес и университет ще оставят България на минната карта на света. Това, което успяхме да направим тази година с тази лаборатория, не е само от Дънди Precious Metals, участват и други партньори. Бих искал специално да благодаря на Gemcom, които дариха софтуер на много значителна сума, който обхваща цялата дейност, цялата минна дейност от геологопроучвателните дейности, планирането и добива. Така че студентите ще имат възможност да боравят с съвременен софтуер, който се ползва от водещите минни компании в България и в света. И това нещо ще даде възможност на университета да произвежда кадри, готови да се конкурират на международната сцена. Така че благодаря на HP, които дариха компютърните конфигурации, благодаря на Microsoft, които дариха софтуера, за да може всичко това нещо да работи. Благодаря на ръководството на университета за това, че е отворено, за това, че гледа напред, защото ние имаме нужда от вас и ние ще се бъдем на среща, за да може да осигурим развитието на минния бизнес в България и пак казвам запазването на България в минната карта на света. Благодаря, добър час, честит празник на всички. Благодаря на доктор Христов. А сега ми ще да покана отпред представителите на фирма Sandvik България за особени дарителски заслуги. Наградата ще получи доктор инженер Гарабет Баракян, изпълнителен директор на дружеството. Господин Баракян го няма. От него име
този пакет. Това е един скромен подарък от нас. Ключа на залата, аз го оборудвахме. Една мигатска лампа и много се надявам това наше сътрудничество да продължи и съответно се надявам студентите, които излизат тук, да могат да се възползват от него. Благодаря. Благодаря на представител на фирма Санди. Уважаеми гости, с удоволствие искам да ви съобщя, че тази година имаме повод да бъдем горди. И в трите факултета на Минно-геоложкия университет през изминалата учебна година са се дипломирали наши възпитаници с изключително висок успех. Моля господин ректора, професор Тотев, да връчи наградите на отличилите се наши студенти. А те са госпожица Светла Здравкова Деделянова, специално геология и геоматематика с успех 82. Аплодисменти! Моля да заповяда господин Красимир Пенчев Кръстев, специалност Марк Шайдерс по Индонезия, завършил с успех отличен 5,65. Моля да заповяда господин Димитър Ивайлов Питев, специалност механизация на мините и компютърни приложения в конструирането с успех 5,39. Драги колеги и гости, по стародавен български обичай и съгласно вече утвърдилата се университетска традиция и по случаите дни на нашия патрон, защитник и покровител Свети Иван Рилски, ще бъде извършен водоспет. Служението ще извърши отец Антоний от Патриаршеската катедрала храм Александър паметник на Свети Александър Невски и с участието на прочути и православен камерен ансамбъл Йоан Козел Ангелобластен с диригент доцент Димитър Димитров. Моля да се
помоли. Господи, помилуй. Защото си свят Боже нашите, слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. И Господовите се нам, слышание Святого Евангелия, Господа Бога моли. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премъдростта и с благоговение да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички. И духови Твоему. Да се чете Светото Евангелие според Светия апостол Евангелист Йоан. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски, наричана Витезда, в която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше от капалната и раздвизваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше, от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С душевен мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За мира свишен и за спасението на нашите души на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За това учебно заведение за уния, които преподават и се учат в него на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тая вода, чрез силата, действието и изтиснането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да слезе върху тая вода, очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде тая вода лечително за душите и телата и подножда всяка съпротивителна сила, на Господа да се помолим. За да изпрати благодата на изпълнението и благословението на река Йордан, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като си спомним с всички свети и пресветата, пречиста, благословенна, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други и целият наш живот на Христа Бога да предадем. Тебе, Господи. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, Създател наш, Ти си удостоил наш човечец с Твоя образ и си открил премъдростта си на младенците. Ти си дал премъдрост на Твоя пророк Самуил и на Твоя помазаник Соломон. Тебе, вечната и божествена истина, усърдно моля, милостивно погледни върху тези Твои раби и им спрати духа на премъдростта и на разума, духа на познанието и благочестието, духа на Твоя страх. Отвори ума им, за да възприемат силата на Твоя закон
и с успех да изучават добрите и полезни науки. Избави ги от всякаква вражеска и зла умисъл. Запази ги твърдо в православната вяра, в душевната чистота и целомъдрие. Научи волята им към изпълняване на Твоите свети заповеди и придобиване на добри и полезни навици. И така подготви чествата, премъдрости, като преуспява в добродетелния живот и полезното знание да станат носители на Твоето учение, да поживеят в мир, радост и всяко благополучие и да се удостоят да станат наследници на Твоето вечно царство. Амин. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое съхраняя кръстом Твоем жителство. Покаяние, основание, прописание, умиления, образ утешения, духовного съвершения, равно ангелное житие Твое, безпреподобне. Молитва говори пощени, и слезах пребивави, Отче Иоанне. Моли Христа Бога о душах наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на съпротивния даруя и Твое съхраняя кръстом Твоим жителство. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Христос, Святому Христос, Духу, и Бог наш, ныне и молитва на пречистата на Божия света своя майка, да се благослови Кирилинския цар Борис Михаил, да се Бога велика, княза Александър Некзимен София, преподобен наш отец Бог Иван, послужител Римски чудотворец на всички свети, да ни помилва и да ни спаси, защото е благ и човеколюбец. Амин. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Уважаеми господин ректор, господа, госпожи преподаватели, господа министри, всички вас поздравявам от името на нашата майка Българската православна църква с този празник на светия Йоан Постъмжител, Римски чудотворец, който самият факт, че и вашата гилдия миньорската го избрала за свой покровител, се вижда колко почитан, колко обичан е от всички поколения. Самият факт, че толкова много българи носят името Иван, много хора не си задават този въпрос, но причината за това е именно светия Постъмжител Йоан Римски чудотворец. Почита към него. На вас пожелавам здраве, душевно, телесно успех във всички добри и благогодни начинания. Здраве на вашите семейства, на първокурсниците и им пожелавам с таланта, който влиза тук, като излизат да се го умножили поне два пъти. Бог с вас и вие с теб. Госпожи и господа, имам удоволствието да ви съобщя за желанието на прекрасния ансамбъл Иван Козел да бъдем поздравени с още две песни. Заповядайте.
индивидуалност в модела. А сега, моля, представителите на първокурсниците от всичките специалности на университета прием 2012 година да се подготвят за ритуала на посвещаване. Моля знаменосите да подготвят знанието и моля да участниците да се подготвят. Моля господин ректора да приеме посвещението и да приобщи студентите първокурсници към общността на миньорите и геолозите в България. Моля студентите да повтарят след мен. От името на първокурсниците на Минно-геоложки университет Свети Иван Рилски, прием 2012 година, изповядваме желанието си да бъдем приети в вечно обновяващата се общност на нашата алма-матер. Уверяваме ви в готовността си да усвояваме минно-геоложката наука, да бъдем действени участници във всички начинания на нашата колегия, да направим необходимото за успешното завършване на образованието си, да уважаваме колегите си и да им помагаме, да ценим и почитаме преподавателите си, да пазим честта и достоинството на университета ни, своята инженерна дейност да прилагаме наученото, да пазим живота на подчинените си, да съдействаме за развитието на минното дело и геологията, за благото на народа и отечеството ни, Република България. Колегата Петър Александров да дойде и да приеме лампата и посвещението от господин ректор. Моля следващия колега да приеме посвещението. Здравей, колега. Ай, можеш.
истински бъдещ миньор. Давай, чудесно, аплодисменти. На здраве, господин ректор, благодаря за вас. Аплодисменти за колежката. Предварително. Още аплодисменти. Продължаваме с аплодисменти. Чудесно бяхте.
Аплодисменти за колежката, дайте и силен кораж. Благодаря. Моля знаменосците и студентите също, които са получили посвещение, да се върнат по местата си. Млади новоприети колеги, от името на академичното ръководство, от името на вашите сегашни и бъдещи преподаватели, от името на хилядната общност на гилдията, която дава топлината, светлината, металите и другите природни богатства на човечеството, искам да изразя нашата убеденост, че символиката на ритуала, който извършихте, думите на посвещението, които изрекохте, светлината, която предадохте на колега от колега и Божията благословия ще ви дадат онзи морален заряд на обич към професията, която ще упражнявате, уверявам ви, до живота. За ваше благо, за благото на децата ви, за благото на българския род и родина. Помнете на завета на свети Иван Рилски, бъдете единни и имайте мир помежду си. Аплодисменти! И сега извън протокола, срещу мен седат 3 чаровни дами, има и 3 букета, вероятно искат да ги подарят на някой. Моля техен представител да стане и да се подготвят господин ректора, заместник ректора, не знам точно кой, и господин Занева, декана на ГПФ. Аплодисменти! Имам удоволствието от името на Европейския институт за научни технологии, енергия и изследвания от Берн, чието представител е господин Хенри Валцов, да поздравя всички вас, академичното ръководство и да се пожелаем допълнителни ползотворни години на съвместна работа, тъй като ние вече имаме едно споразумение за академична работа между двата института. Благодаря ви и се надявам много често да се виждаме, защото ние започваме една трудна, много трудна програма за овладяване на геотермалната енергия в полза на нашето национално богатство. Благодаря. Последния букет е за доцент Христалова. Ще ми се да пожелая на добър час на всичките колеги и много я лета.
развяхме знамето на Минно-геоложкия университет. Уважаеми колеги, уважаеми гости, искам да направя съобщение. Всичките присъстващи тук, нашите гости, които са от Румъния, от Петрушани, от Търговил, от Германия, от Швейцария, от Челопет, Шмайник, от Санкт-Петербург и всичките, които не ми остава време да спомена, моля да заповядат на коктейла на ректора, който ще се състои след около 15 минути в клуба на преподавателя. Благодаря за вашето присъствие.